здравейте на всички и благодаря, че успяхте да дойдете на четвъртата OpenStack User група, която правим в България. За тези от вас, които идват за първи път, тези срещи се организират от Telerik с помощта на IBM и на Cisco. Също така си партнираме с Hewlett Packard, с Torpo и с Rackspace, за да ги организираме. Also we have guests and lecturers which came from abroad exactly for the event. So we have Andy Murray, who is from Rackspace there, and we have also Goran over there, who is hiding in the corner from IBM, that are going to present also today. And I'm going to switch again back to Bulgarian. Sorry, guys. Тъй като и аз за първи път фактически участвам в ивента и презентирам, накратко за мен, казвам се Павел Илиев, от 6 години работя някъде в 6 години нещо работя някъде в Telerik и ръководя дивизията в Telerik, която се занимава с разработка на продукт, който наричаме Telerik Platform, и чиято цел е да улесним и дадем всички необходими услуги и тулинг и фреймворкс за разработка на мобилни приложения. Днескашната ни програма имаме 6 лекции. От една страна натоварена, от друга страна сме сложили малко почивки, така че ако има някой нужда да се наслади на последните слънчеви лъчи за сезона, има шанс. След всичките сесии, които ще направим, ще приключим с Q&A и след това на последния етаж, който е горе, има заведение, където ще продължим с напитки и по нетворкинг зона. Така, с това аз ще започна първи днес. Това, което ще разкажа и това, което ще опитам да разкажа, е как в Telerik ползвам OpenStack. Така че няма да говоря за конкретните сервиси в OpenStack, като Nova, примерно. Аз ще разкажа как OpenStack ни пасна в инжиниринг процеса и въобще как една компания, която поне в България е доста известна като основно фокусирана върху UI компоненти, какви са нуждите при нас фактически, за да стъпим върху OpenStack като решение. Един колега се върна при 2 седмици от една конференция и ми беше много впечатлен от това решение. Стартъп, който прави едно нещо като малка платформичка, където можеш да си пишеш на Ruby и човек може да си пише на Ruby и да композира дъбстеп и класическа музика. И първата ми реакция към това нещо беше много яко, обаче ако някой има музикант, би ли го ползвал това нещо? Как мога музикант, да го ползва? Казва се, че има съвсем друга цел. Предполагам, че и на вас до някъде така мога да ви звучи как UI компоненти, какво те UI компоненти имат общо с сървъри, с OpenStack и решенията фактически, които върват с OpenStack. Затова малко контекст ще дам за каква е ситуацията към момента в Telerik. Хората, които се занимаваме с инжиниринг твърдо, т.е. програмисти, QA директно, които са обвързани с разработката на софтуер, сме около 400 души в момента. Работиме на малки екипи по 5 до 10 човека, като бройка са тези екипи. И сме организирани вече на по-високо ниво в различни дивизии, като има дивизия, най-голямата ни дивизия са точно хората, които се занимават с UI компоненти. Имаме други хора, които специализират и разработват един CMS, който правим от много време, казва се Sitefinity. Друга дивизия е тази, която аз ръководя за платформата на Telerik за мобилни приложения. Имаме дивизия, която се занимава с вътрешен софтуер, който си разработваме. И също така има хора, които са фокусирани върху решения за тестинг, които пак предлагаме като компания. Като всичкият работата на тези хора в момента измерени просто като редове в код, на всички нас работата ни горе-долу са над 15 милиона реда код при последни такива сметки. Имаме в GitHub, TFS и кой знае какви още репозитори, които ползваме. Всички този код респективно се тества по
пак по всички възможни начини, които съществуват сигурно на планетата. Има UI тестове, integration тестове, functional, какво ли не, нали? Зависимост от продукта, зависимост от проекта, се ползват, нали, нещата, които са най-подходящи. Допреди няколко години не ползвахме OpenStack. И причината да стъпим и причината да тръгнем да стандартизираме върху OpenStack дойде от основно две насоки. Едната беше вътрешните ни системи, а другата беше клауд продуктите като Telerik платформ, които започнахме да правим. Сега ще отделя малко време и на двете. Какво разбирам под вътрешните ни системи? Това са ни уебсайта Telerik.com. Това е, мога да се нарече, че това ни е гръбнака на бизнеса. Всичката комуникация, всичката работа с клиенти, която се случва в Telerik, реално входната точка за тази работа и за нашата работа с клиентите е точно Telerik.com. Хората влизат на Telerik.com, примерно, за да видят най-новите неща. Това е стандартната част, нали, за един уебсайт, маркетинг частта от една страна. Обаче те влизат и на Telerik.com, за да си изтеглят най-новите версии на продукти, които разработваме. Влизат, за да си събмитват тикетите с опакванията за бъговете, които имаме. Влизат на същото место, за да си купуват продукти, за да си апгрейдват лицензията. Като сайта до някъде е нещо като вивка и работи много дълбоко интегрирано с CRM, който разработваме също вътрешно от години, с support, technical support система, която също имаме разработена, нали, вътрешно си разработваме също от доста време. Въпросният Telerik.com е в топ 4000 сайта в момента в Alexa, обслужва всичките ни тези над 100 000 клиента и се хоства заедно с останалите вътрешни системи, се хоства в Rackspace, в щатите, в Data Center в Чикаго. И тук вече ще го вържа как всъщност, къде влиза OpenStack в цялата система. Преди години, ще дам малко история, преди 2-3 години, имахме доста разнородни видове виртуални енвайрменти в компанията. Имахме Data Center, където се ползваше VMware като Hypervisor. Имахме друг, който имахме Microsoft решение, респективно в Rackspace имаше малко OpenStack, имаше малко VMware. И това водеше до страхотни проблеми от всякакъв род, нали, като почне една така голяма система с много сървъри, да трябва да се апдейтне, да трябва да се мине през различните нива на тестване. Това нещо водеше до страхотни проблеми. Адски много ръчна работа имаше в целия процес. Имахме един много известен имейл в компанията, който така беше Website Support Start, Website Support End. Нали, всеки вторник, примерно сутринта в 7, всички замръзват и чакаме как ще се развият нещата след това. Като обаче след като това ни е основата на бизнеса, не можеше да продължи по този начин и решихме тогава вече да стъпим върху OpenStack. Как стъпихме върху OpenStack? Направихме един и същия environment в Rackspace в Чикаго и направихме същия този environment в България, тук в българския ни Data Center. Тоест, напихме на пълна инфраструктурата, включително load balancerите отпред. Цялото това нещо го автоматизирахме и от такъв полуръчен, полукрачен модел, нали, на аплоди с адски много така внимание, едни процеси с от 25-30 стъпки, документи и така нататък, в момента това нещо е напълно автоматизирано, никой не разбира, че се случват тия аплоди, нямаме даунтайм, целият той хесъл, който беше около тези системи, реално в момента никой не го усеща в компанията. Най-вероятно екипите, не, които го разработват, но преди го усещахме всички. Сега вече това нещо си е сведено до работата на екипите. Така че тук OpenStack го ползваме изключително като staging environment в България. Тук са ни UIT, средата ни е в България. System Integration Testing правим също в България. И тъй като е копия на версията буквално, която имаме в Чикаго, това нещо, което се направи тук, заминава, нали, така се ползва директно в клауда в Чикаго. Преди около 2 години се насочихме към друг тип бизнес, който е вече да предоставяме клауд решение или по-точно Telerik платформата. Какво прави тази платформа в ден днешен?
предоставя фреймворци, които са необходими за разработка на мобилни приложения. Стандартизираме върху Cordova от една страна и друга страна е един фреймворк, който вътрешно си разработваме, така наречения Native Script. Освен самите фреймворци и необходимия тулинг около тези фреймворци, ние разработихме всички услуги, необходими за един мобилен апликейшн да работи, или поне които вярваме, че са необходими. Имаме Mobile Backend as a Service решение, което предоставя всичко необходимо от гледна точка на storage, push notification, responsive images, resizing на картинки спрямо това какъв е размера на екрана, какъв е девайса динамично. Имаме Analytics решение също така, което мога да ви даде информация този апликейшн работи ли, не работи ли, чупи ли се на тази версия на Android, не се ли чупи на другата версия на Android. Стандартната Analytics информация. И тук започнахме, реално това ни е първия голям cloud продукт. И като cloud продукт казахме, окей, ще го правим best practices за cloud и си направихме една лека джунгла, microservices архитектура, имаме неща писани на .NET, неща писани на Node.js, неща писани на сервиси, които работят на Java. Ползваме всякакви видове бази данни, MongoDB, Elasticsearch, имаме RabbitMQ, Redis, доста богат стек. В момента това решение е хостното в Amazon, всичко успяхме да го автоматизираме, да го оркестрираме с Ansible, нямаме ръчна работа. Така че тук за това решение, специално за cloud решението, въпреки че Amazon, пак продължаваме да работим изцяло през OpenStack минаваме. В България са ни staging environment-ите. По платформата към момента работят почти 100 човека и пак са в малки екипи. Всеки един от тези екипи си има собствени staging среди, точно за сервисите, които разработва. И това всичко върви през OpenStack. Това е цялото нещо, което горе-долу също, което ви казах и за първата част, нали, като начин на работа, като начин на utilization на OpenStack. Тук получихме обаче един много сериозен плюс от страна на това, че стъпихме върху OpenStack. И това нещо е този огромен плюс, който дойде, че така получихме система, която въпреки, че е сложна и е разнородна като архитектура, в крайна сметка е portable. И платформата как тръгна като продукт? В началото казахме, окей, ще бъдем само cloud. Cloud first решение, ние сме в клауда, on-premise, такива неща не ни интересуват. Имахме много добър старт от бизнес гледна точка, успяхме да направим над 1 милион долара за първите 9 месеца, влезнахме в Gartner като visionary и така, продукта върви много добре и до ден днешен. Обаче в момента, в който вече почнахме да растем, почнахме да имаме повече юзери, се появиха клиенти, които излезнаха с по-специфични решения. Било то data regulations, било то security компании, нали, компании в щатите, които имат много строги security policy от сорта healthcare, и те не искат въобще да погледнат нещо, което не е хостното в техния дейта център, имат HIPAA compliance, какво ли не. И почнаха се появяват такива клиенти, които казват, ние клауда, нас, публичния клауд, за нас въобще не е решение. И за моя най-голямо съжаление, защото аз съм голям привърженик на клауда, тези компании са и много богати обикновено, които върват в този режим. И лека по лека, така стигнахме в един момент, в който трябваше да измислим как това решение да може да го предлагаме на такъв тип бизнеси. И тук вече OpenStack ни е изключително голяма полза. Първият такъв проект, който работиме в момента, започнахме преди около 2 месеца реално, се случва в Австралия. Там стъпихме върху Cisco Intercloud, което пак, вероятно за вас, за част от вас е известно, че пак си е OpenStack решение. Точно OpenStack ни спаси, реално да не се ожениме в кавички за Amazon. Защото ако бяхме стъпили, както бяха едни от идеите, на които сме обсъждали, директно всичко да ни е в Amazon, всичките среди да са ни в Amazon, вероятно щяхме да сме се полукомили, така да кажа, да ползваме нещо на готово от Amazon. Нещо, което ще ни свърши добра работа. Обаче в този момент, в който решиме да кажем, окей, не става вече, трябва да го преместим в другия дейта център, в този момент щяхме да изпаднем в една много неприятна ситуация, нали, да правим какви ли не операции, за да успеем да преместим решението в конкретен друг дейта център. Така че портабилитито е страхотен плюс, нали, който на нас ни дава в момента OpenStack. Това, че
най-малко факта, че винаги минаваме, нали, като работен процес вътрешен, минаваме винаги през OpenStack, това ни гарантира, че независимо от услугите на cloud провайдера, който ползваме към момента. Сега днеска мога да е Amazon, по едни причини, ако решиме, съм изключително убеден, нали, че за някакво обозримо време, което няма да е половин година, мога да се преместим, примерно, в Azure, ако искам. Или сами да си го хостваме дори в България в OpenStack, защото така ли не, че се работи тук. Така че платформата от една страна и от друга страна, вътрешните ни услуги са точно, те вътрешните системи бяха така в Телерик големия, дадоха големия тласък ние, за да стандартизираме върху една система като OpenStack. Тръгвайки вече в тази посока, това, което стана, че нали, тръгнахме, едни екипи тръгнахме, адопнахме повече OpenStack, лека по лека цялата компания започна да го ползва. И в момента всички видове автоматични тестове, всички видове continuous delivery процеси, абсолютно всичко, имаме, което имаме свързано с продукцията на компанията, било то с cloud, било то с UI компонентите, всичко това нещо работи върху OpenStack. И начинът, по който успяхме да го направим, който може би е най-големия бенефит за нас просто като организация, е, че го дарахме реално в ръцете на екипите. Тоест, в момента всеки един екип е свободен да си пуска виртуални машини, да си ги спира. Това не изисква на места на operations екип, не изисква писане на тикети, дайте ми права за това, дайте ми права за това, тая машина може ли, ми свърши ми този ресурс. Екипите са свободни да действат сами и това нещо ни забърза изключително много процеса във времето. Преди сме се притеснявали, окей, сега трябва ни машина, сега кой ще ми я пусне, пуска си тикет, чака се, примерно някакво време, почват някакви тестове да се правят. И като този процес, когато е сложен, самите хора, самите програмисти обикновено нямат желание дори да участват да го правят това нещо. Защото като знаят, че бавно, като има някаква тромава система, като трябва да се борят с някакъв проблем на всеки божи ден, те си казват, окей, аз ще го изтествам примерно на моята машина, или works on my PC, или нещо, всеки ще се опита да намери някакъв workaround, защото в крайна сметка човека е притиснат от някакви дати, които му гони за релиз или за каквото и да било. В този момент, в който отпушихме реално хората да работят, automation и въобще цялата история по автоматизация и по процес разработка на софтуер, това нещо се подобри драстично. Така че мога да видите какви са някакви цифри в момента има ротировъчни. Любимото ми число е последното, че правим почти по 9 билда в секунда в момента, като било то вървейки от билдове, тръгвайки от Jenkins или от TFS или от каквато система екипа е избрал. Но за горе-долу, за край, ще ви кажа, че OpenStack не е решение. Само по себе си няма да ги реши тия проблеми. Това изисква и много работа от самата организация, да се въведат правилните процеси, да се насочат хората така, че да работят по този начин. Защото самия OpenStack реално ни освободи да работим по този начин, но имаше еквивалентно толкова работа, нали, вътрешно организационно, за да направим процесите необходими да стигнем до такова ниво. И не мисля, че е перфектно, имаме още много път, нали, според мен да вървим, но това е начинът, по който го ползваме в момента. От една страна са, нали, вътрешно в нашия процес просто на разработка на софтуер, и от друга страна ползваме много OpenStack чисто като платформа, върху която стандартизираме за продуктите, които предлагаме, като cloud решенията, да мога да ги деплагаме като private cloud. Така че това е от мене за днеска. And I would like to invite Andy to join me on the stage. He'll be speaking about geo-distribution and how you can achieve it with OpenStack. Merci много.